Здравейте хора! Днес ще снимам клип и ще играем на PvP Fire&Craft. Така, почваме. Само да си взема неща. Ето, т.е. аз имам неща, само да си ги сложа. Бронята. Аре бе, какво стана? Така, екипирах се. Тръгваме на PvP-то. Така, 3, 2, 1, супер скок! Тук ще се киля. Там горе двама се килят. Кили. Там. Това ли някой? Е този ще киля. Е този ще го киля. Ще го киля. Киля. Ау, той май ще ме киля. Да, той ще ме киля. Ето, тук сме на спаун. Kit Toss Color. Я го видим това. Kit Color. Моля! Тъпотия. Kit Лиценз. Няма такава команда. Kit другото са. Яй, това ли така? Добре, значи ще се сбием с голи ръце. Тън. Kit Warp PvP. Явно вали дъжд. Я, долу. Ето ще го киля. Беги, ау. Отепахам. И още един път, че това е забавно. Сигурно. Но тези, които ме гледат. Но на мен хищ не ми е забавно, а ме отрепват. Пак ли бе? Не е честно бе. Кой ме видя? Ето си, беги. Ай! Куря! Това е гадно! Много гадно. Беги! Така, меткам се долу. Кинаха го тъс. По-добре да отида. Ето. Загина. Я вия нещо. Добре. Кит. 16 часа. What the shit? Защо сега бе се случва? Ау.
Тук е готино. И малко страшничко. Не! Те ме видяха. Свършен съм. Там има един. Беги, нагоре. Не нагоре! Беги. Защо се на мен се случва? Warp, PvP. Взех неща. Не. Все пак ще ни счупа стъклото в главите. Или няма. Беги. Чумра. Ау. Лили, за малко. Тия ме гонят. Ау! Защо? Са сериозно се бия с те. Ай. Късмет. Неща. Дори хубав късмет. Беги. Ау. Умря. И хора, гледайте ми другия път на моя друг клип. Довиждане!